Bitches. Здрасти, брат! Ние, избирателите, винаги забравяме нещо мега съществено. Както ние отиваме до урните, често с нагласата да изберем най-малкото зло, партиите в парламента от техните камбанари трябва да направят абсолютно същия избор. Те трябва да изберат най-малко злата за тях опция за колаборация, за да може да вървят нагоре и в главите само на някои партийни лидери и депутати, това да е добре за държавата. Какво си мислите сега, че ГЕРБ и ПП те първа имат планове да крадат заедно и затова правят правителство ли? Не. Просто както и да го завъртиш, алтернативата и за двете партии не е добра и това се вижда от птичи поглед. Сега им се налага да действат заедно и вярвам, че за немалко хора и от двата лагера това не включва само партийни, а и национални интереси. Депутат не може да краде. Ако тази коалиция, тук веднага ППДБ ще скочат, нали, като ущипани муми, ще кажат, че не е коалиция, не е съглашение, не е съюз. Коалиция аз не виждам никъде. Каквото и да е, ако не се беше случило, първата сила, на която не симпатизирам, пак щеше да даде властта за още няколко месеца на кремалофилския ни резидент. А да ви напомням ли, че при липсата на редовен кабинет и още повече при управление на точно този служебен Ниченген да може да си пътуваме като пичове без лични карти през цяла Европа, нито еврозона да можем да не обменяме лев в евро всеки път и да сме една идея по-близки с богатите немци, французи и испанци, нит европроекти за пътища и къщи за гости, с които да се захранват местни феодали, разбира се, първо след процент при бащицата. И държа да отбележа, независимо, че не подкрепям, абсолютно предпочитам тази политическа сила пред останалите алтернативи. Нека, ако искате все пак да видим кои са останалите алтернативи, ето това са Чебурашки. Хайде, няма нужда. Партия, която през 2033 още ще си говори на другари. Хайде, няма нужда. И един шиткоин, дето е гръмнал някъде преди година, ама сега е дъмпнал мъжката и няма абсолютно никакъв вариант за нов all-time high. Хайде, няма нужда. Първата сила, поне така привидно и пред Европа, не бърка посоките изток-запад и е наясно къде са парите, благоденствието и прогреса за всички ни. Втората сила, на която аз уж симпатизирам, независимо, че имат и ходове, които дълбоко не одобрявам, поради зелеността и недобрата организация на партийните си ядра и структури, в момента това си е мое мнение, ако не направят нещо наистина смислено и запомнящо се, на следващи избори могат да се борят и за 15%. Ето за това първите две сили играят заедно и както виждате положението малко е нит напред, нит назад. Хем поли, хем сърби, с управление на първите две партии зле, без управление по-зле. Аз също съм не по-малко объркан от вас. Кой с кого е в тази каша? Положението даже според мен малко е като в кеча, когато има 20 души на ринга и всеки е срещу всеки. И за да разберем нещата, според мен трябва да обърнем поглед към Търновската, скоро, благодаря ви, реформисти, ПС-ка конституция. Няма как и аз като един ютубър да не ви измоля да се абонирате за канала ми и да ударите една камбанка, за да може да получавате първи видеята ми, които се качват в YouTube. И ако искате пък и да бия алгоритъма и да го претрепя и този клип да достигне до максимално повече хора, цъкнете един лайк. Искрено, мерси. Та сега за Конституцията. Конституцията това е върховният и основен закон в България. Една книжка, която определя абсолютно всички останали книжки, закони, яктове и укази. Например, член 1 в нея гласи: България е република с парламентарно управление. Тоест, ние се управляваме от парламент и не може някакъв случайен депутат да каже утре: не, аз мисля, че трябва да се управляваме утре от филанчищата. И 120 депутати да го гласуват и да го приемат. Единствено Велико народно събрание може да приеме нова конституция. Това, което действа в момента, е обикновено народно събрание от 240 души. Великото народно е от 400 и е свиквано едва 7 пъти в цялата ни история след освобождението. И гледайте сега какво става. Действащата конституция позволява да се нанасят промени и от обикновено народно събрание, ако има мнозинство от 3/4 депутати. 3/4 от 240 са 180 депутати нужни за подобен ход. Съответно, ГЕРБ и ПП и да искат не могат да направят конституционна реформа, защото нямат 3/4 гласове. Затова пък се налага да търсят подкрепа от другите партии в парламента и затова тези дни сме свидетели на такива на пръв поглед, малко и на втори поглед, малко даже и на десети поглед, абсурдни колаборации между Христо Иванов и Делян Пеевски. Видяхте, че
приехме механизма за контрол върху главния прокурор и също така обсъждахме с господин Иванов да премахнем фигурата на главния прокурор като цяло. Ако това някой ми го беше познал преди 2 години, когато сиромахът за правда и свобода Христо освободи Росенец с гумена лодка, абсолютно щях да му се изсмея. И аз, като всички граждани в момента, съм силно фрустриран от подобни събития, но нито мога да ги разбера, нито мога да ги осъдя напълно, защото всички сме ними свидетели на договорките, които се случват. Конституционната реформа идва в пакет с съдебната реформа, но и в пакет с 3 изключително съществени въпроса. Защо е нужна промяна на Конституцията? Защо е нужна промяна на Конституцията точно сега? И кой би имал интерес от промяна на Конституцията? Промяната на Конституцията е изключително нужна, за да може да се ограничи поне малко влиянието на главния прокурор и той да подлежи на някаква наказателна отговорност. Действащият ни основен закон в момента е приет през 91-ва и абсолютно умишлено. Повтарям, абсолютно умишлено е написан така, че фигурата на главния прокурор да е напълно безконтролна. Хората, приели Конституцията през 91-ва, са именно тези, имали интерес от тази безконтролност, за да могат да си сложат техен си човек, който никой да не може да му каже копче. После същите хора необезпокоявано диктуват годините на прехода и по тяхната закрила цъфтят и връзват всички мафиотски абревиатури, за които и до ден днешен слушаме митове и легенди, братче, това са ни ролевите му дели Жоро Илиев, Илия Павлов. Абе, само добри момчета, бе. Застраховани сме във ВИС 2. И тук не става дума за Иван Гешев, който и да е на този пост, ако въобще този пост го има и остане. Трябва да може да му се държи сметка и отчет. Ето за това е нужна реформата. А защо реформата е нужна точно сега? Освен, че тя самата е твърде закъсняла във времето, аз лично на този въпрос отговор нямам. Просто в момента искрено ви казвам, стискам палци мафията да се самоизяжда и най-накрая държавата ни да си има някаква малка, кокетна и в допустимите граници мафия, а не както в момента мафията да си има държава. Кой би имал интерес от промяна на Конституцията? Делян Пеевски беше избран преди няколко дни за член на комисията по конституционни въпроси с 109 гласа за, 67 против и 8 въздържал се. От Възраждане саботьорската не участваха в процедурата, все едно брато се обсъжда големината на калинките в Старозагорско, а не основния закон на републиката. Простата аритметика показва, че ако наш Костя и компания, които имат парламентарна група от 37 души, просто бяха гласували с нещо различно от за. С 109 срещу 112 гласа депутатите нямаше да са избрали Пеевски да дирижира реформите. От ППДБ пореваха малко, че Възраждане избрали Пеевски и тази логика да се сърдят на чебрашките е математически вярна, но в същото време изключително тъпа. Предвид, че така надушвам едни въздържали се 8 джуджета сред тях. Иначе и на мен нишката ми се губи. Хем си правят срещи с Пеевски и Христо и Кирил, хем го гласуват против. Моля ви, ако някой може да ми го обясни това долу в коментар, ще ва замоля, в абсолютен когнитивен дисонанс съм в момента, наистина се чувствам като някакъв лабрадор химик. Моята теория за ДПС пък е, че искат да са част от процеса, за да може да се реабилитира образа на господин Пеевски. Трябва гражданското общество да се успи и да се затрият под килима протести като Dance With Me от преди 10 години, когато десетки хиляди хора, сред които и аз, излязохме на протест срещу избирането на Пеевски за шеф на Данс. Да забравим санкциите по закона Магницки, да забравим приватизацията на Булгартабак и всички дружно да започнем да мечтаем един ден да сме масовка в клип на Цети Янева. В интервютата си тези дни господин Пеевски, признавам, говори убедително и казва дори: смятай някои смислени неща. И всички хора, които представляваме тук, да бъдат еднакво уважавани. Не може да има по-добри избиратели и по-лоши избиратели. По-умни избиратели и по-глупави избиратели. Но и казва абсолютни простоти, измукани от пръстите. По-красиви или по-грозни избиратели, които се опитват умно красивите, както сами се определят, да ни го налагат. Никой имбецил не би се определил на умен и красив. Това бяха епитети, наложени именно от вашите жълти, кафяви и пимбяни медии и доразвити от всички бъдхърт противници на гражданското общество у нас. Сега, нали, ако в редакцията на вашия доскорошен конгломерат от медии не са се чувствали умни и красиви, ами
прости и грозни, това дълбоко не е проблем на протестиращата маса. Минутка интернет просия, ако може. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. След поредните силно рационални прояви на възраждане, когато 35 души се скупчиха на един по стара алфа-машкарска традиция, Кирил Петков влезе в щаб-квартирата на Гестапо, където той и наш Костя проведоха един конструктивен и жизненно важен, бих казал за всички граждани, диалог. Никой не може да блокира конституционната ангажименто право да представлявате никакво друго, не може да блокира говоренето на български народен депутат. Това са събрани всички войводи на едно место. Камерите на BTV улавят обаче и нещо любопитно в българския, подчертавам, българския парламент. До стаята на партията гордо виси Георгиевска лентичка. Георгиевската лента Митрофанова не си я слага само да е по-джиджан с костюмчето и Георги Гергов даже, този self-made жребец, това честно забогатяло момче от крайния квартал, този брулен от жестоката съдба, но доказал се само с упорство и талант млад мъж, не си я слага на костюма, за да има повече успехи с млади разгонени котенца в плаза. Тук посланието е съвсем друго. Георгиевската лента първоначално символизира победата над нацизма от 45-та и предимно се използвала от руснаците по случай 9 май. Техният ден на победата, защото за нас българите европейци, това е денят на Европа. Както знаем, до тук добре, в уравнението обаче идва и другаря Вова, който придава на лентата едно малко по-друго значение. Вярата и предаността към собствения му режим. След събитията на Майдана в Киев през 2014-та, Георгиевската лента масово влиза в употреба на прокремълски граждани, не само на 9 май, а целогодишно, така че нейното значение към ден днешен е напълно видоизменено. Носителите на тази лентичка имат според мен сериозни пропуски в часовете по история, щом се пускат по течението на путинската интерпретация на Втората световна, в която СССР, разбираш ли, е тази неземна сила на антифашизма, а днешна Русия, да, това пък е наследника на тази роля, направо абсолютно си е точно така, гледа обаче сега как ги цакам на без кос. Първо, този виден антифашист Йосиф Сталин, една трета от войната е в буквален съюз с Германия. Един такъв пак за ненападение от 39-та Рибентроп-Молотов ми се върти в главата, в който даже е имало и секретен протокол, в който двете страни си поделят Източна Европа при евентуално преразпределение на териториите. Даже още същата година антинацистите заедно с нацистите въртят Полша на Чеверме, осъществявайки първия в света масов double penetration. Не те е срам! А да не говорим, че същата лента е била носена и от руски сътрудници на нацистка Германия, например членове на руската освободителна армия, колаборационистко формирование от руснаци, сражавало се под ръководството на Вермахта. Ето един такъв антинацистки нацист на име Пьотър Краснов. Нали, той човека си е малко с леко нацистееща униформа, но пък с горда антинацистка лентичка на ревера. Но това са едни такива пообегнали факти в кремълските опорни точки. А без две думи извод, само едни може да са най-преданите антинацистки нацисти. Ваксинираните антиваксари. Миналата седмица беше гласуването на кабинета Денков Габриел и моите суросоидни джендерски очички забелязаха едно много атрактивно лъвче на парламентарната трибуна. Даже може да сте го чували, то носи твърде тестостероновото за нашите ширини име Цончо. Та наш Цончо пак ги надруби. Кой и кога е лъгал? За Gemcorp групата на ГЕРБ е лъгала, че има нещо притеснително, срамно, че ще продадат националната енергетика На ошворки или в момента от страх лъжат и стават съучастници на тези хора. Пак стигаме. Цончо, ай почини си малко, бе, моето момче. Много са
пренадървил нещо. Е, спокойно бе сега. И друг път, само да ти кажа да не си се приспял на другарчето ти Кирчо, че прави словесни салати. Айде бе, сега си играеш с Константинчо. И да не се щипете много. Цонцо обаче продължава да се самокомпрометира и да ми прави съдържание на канала. Ще има референдум, на който българския народ ще каже ясно и точно, че няма да влезе в еврозоната. Най-вероятно няма да има референдум, Цонцо, а и да има, българите, гарантирам ти, искат да мятат тежки, тлъсти евра. Е, така да правят вместо салфетки в чалготеката. Не искат да мятат копейки, бе. Те просто много глухо дрънчат, като падат на земята. Една част от залата сме мъже. Ай, сега няма се лъжи. И ние за едната чест живеем. И за едното си име живеем. И нямаме морално право да плюем на нашето име и на нашата чест. Бедни, бедни господин Цончо. Като не внимавате какво говорите, хората няма как да си правят правилните аналогии и да не откриват дълбоките противоречия във вашите словоизлияния. И нямаме морално право да плюем на нашето име и на нашата чест. И нямаме морално право да плюем на нашето име и на нашата чест. Да плюем на нашето име и на нашата чест. Толкова години еволюция и накрая... Какъв? Не първите 7 при Цончо, първите около 20 години според мен. И пичо е най-лошото е, че поведението на Цончо не е изключение, то е норма. Вижте какво прави Гроздан Караджов отново по време на извънредното заседание на парламента. Моля, колеги, господин Караджов. Колеги, господин Караджов. Господин Караджов, налагам ви забележка, господин Караджов. Отидете на мач от Д-група, седнете на трибуните, аз ви казвам, че на фона на езика в нашия парламент, чичовците в публиката ще ви се сторят като академици от БАН. Само като си представя какви велики българи са минали през тази трибуна. Това са Петко Каравелов, Александър Малинов, Андрей Ляпчев и накрая... Какъв? Колеги, господин Караджов. Няма нищо, господа. Това е просто любов. С вас сме. Екс-главният прокурор Иван Гешев е пословичен със своите леко съмнителни субекти по свои протести. На 8 юни пред сградата на ВСС се събира протест в защита на Гешев. Сред хората са близки на загинали по пътищата, чиято болка и аргументация защо са там никога не бих оспорил, както и някои по-екзотични присъствия, брато. Силните ми подозрения са свързани с историята на перформансите в подкрепа на Гешев, по-познати също с нарицателното Гешев е радост. Те всички включват в себе си участието на не много подозиращи какво се случва и видимо пуснати като с парашют хора, много често и от малцинствени групи. Протеста се сля с още един протест, има други хора, които са дошли в защита на главния прокурор, държат плакати. Вие защо сте тук днес? За справедливостта. Коя справедливост? Всичко, което се върши, защо трябва да го спарат Гешев. Тая мисъл нещо не му е хвана. Това пропускане на логика в този клет човечец ми напомня малко и за елегантното пропускане, ювелирното пропускане на името Делян Пеевски в делото за КТБ, когато инициалите ДП в доклада за банката, екс-главният прокурор по-скоро приличава на държавно предприятие. Защо сте ме правили идиот той мен? За липсата на 4 милиарда предлагам да се привикат на разпит по-заподозрени субекти, стоящи зад абревиатурата ДП. Дънди Прешъс, може и да е Димитър Пенев, Димитър Димитров Пайнера, Деса Поетеса, а за други ДП-та в държавата не се сеща. А вас кой ви доведе тук днес самостоятелно? Самостоятелно съм дошъл. Има още хора, които са тук с вас. Здравейте, вие защо сте тук в подкрепа на главния прокурор днес? Човечецът леко очудено показва с кого е дошъл, а вече ще оставя на интелигентния ми зрител да прецени всички хора ли идват с чисти подбуди пред ВСС в подкрепа на Гешев, или пък за две кутии цигари и едно кафе от машина на близкостоящия женски пазар. Словосъчетанието реха в протест обаче върви рамо до рамо и с една политическа... Дори не мога да я нарека сила при такава слабост на организираните им с автобуси хепанинги. В последната седмица Възраждане на два пъти досаждат на софийските шофьори със своите тихи сбирки на пъпа на София, вместо да си наемат едно читалище в Лом и просто да си ритат по махалите, както беше казал един голям български роден футболен фен. Да си играме по махалите, а гипките са там и да видите, че всичко ще е прекрасно. На първия протест игла не можеше да падне на земята от тълпи. Ай да не забравяме лицето на будната гражданска съвест.
На този пич, преди да му дадат сандвича на влизане в автобуса, съм казали, че отива на санаториум в Павел Баня, гаранция. При вторият протез вече обаче, she just got serious. Наш Костя реши да публикува апокалиптичен клип с гръмкото заглавие «Часът настъпи» и надпис на огнения thumbnail «Много сме». Ай сега няма се лъжиме. Истински Армагедон. Защо протестирате сега, днес? Още не са ни казали на най-яс момент. Кой трябва да ви кажа? Ето, ръководителят. Кои са ръководителите? Не ги познавам аз, част не съм от това, от друго място. Припомням миналата година как изглеждаше тълпата в подкрепа на кабинета на Петков, сред които и аз. Тук казвам ви, абсолютно всички сме на трудови договори и ежеседмични бонуси от Запада. А сега и как изглежда истинския, автентичен български народ. Ако искате, ще ви ги сложа едно до друго. Мога да ви ги сложа едно под друго. Мисля, че и наобратно да ви ги завъртя, пак ще личи кой е повече. Тук вакцинираният антиваксър Николай Дренчев би се оправдал точно както когато не му хареса дикпика. Не бе, то отъгъла на снимане е така. Но и да не забравяме все пак, че 10% от симпатизантите на партията ги няма. Гошо е болен. А сега само да имахме една силна мъжка ръка като на Путин, бе, значи всичките щяха да са в затвори по Сибир и по Алтай за антидържавни дейности, ама не. Не, сега тия марионетки на САЩ от Евросъюза ни карат да сме толерантни и да прилагаме някакви такива очумели допотопни разбирания, че всеки има право на глас. Та така, скъпи приятели, ако ти случайно се почестваш и сумтиш как държавата нищо не ти е дала, както видя от това видео, злото не спи. Така че ставай и действай. Пичове, това е новата ми поредица с заглавие «Тука е така», в която ще се старая на седмична база да правя коментар на всичко, което ми е направило впечатление в страната и управлението ѝ. Припомням ви да се абонирате за мен в Patreon, където ще гледате всичко ден по-рано, както и ще получавате, естествено, ексклузивно съдържание. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, ай чао!